Забравихте ли как се живееше, когато нямаше удобно, когато не всичко се изхвърляше, а се кърпеше, когато децата растяха без памперси, а майките без почивки? Забравихте ли ръцете? Ръцете, напукани от работа, не от студен айслате. Ръцете, които хранеха, строяха, вдигаха семейства, без да снимат. Забравихте ли какво значи нужда? Истинска нужда. Не нямам нов телефон, а няма какво да сложа на масата. Днес всички сме много смели зад екрани. Много знаещи, без опит. Много прави, без гръбнак. Оплакваме се от живота, който някой друг е мечтал да има. Забравихте ли откъде тръгнахте? Или просто ви е по-удобно да не помните? Защото паметта тежи. Тя напомня, че не всичко ви се полага, че някой е плащал цената, докато вие днес избирате. И не сте самоуспели се. Някой е носил, за да не носите вие. Някой е мълчал, за да имате глас. Някой е преглъщал, за да може днес да плюете. И точно това забравихте. Забравихте, че уважението не е старомодно, че трудът не е за подигравка, че лишението не е слабост. Слабост е да се срамуваш от корена си. Слабост е да гледаш отгоре хората, които са били под теб, за да се изкачиш. Човек, който не помни, става кух, чумен, лесно водим. И когато утре ви попитат кои сте, ще имате ли отговор? Или само удобства? Забравихте ли? Или още не сте готови да си спомните?